Опа! Нов епизод на подкаста. А, виждате ли какво става? Минават си седмиците, дните и така, и изведнъж пак се появяваме тук. Аз съм Лъчо Георгиев, както винаги. Мои ко-хостове, Зузия Спарухова, Димитър Дринов. Здравейте, хора, как сте? Здрасти, идеално. Добре. Идеално, идеално. Ще говорим днес за политика, за гласуване, за всичко, което се сетите, нали? Така, шегувам се, няма. Говорим, аз най-вече за политика искам да говоря, много държа. Това ми е любима тема. За коя партия гласува? Кажи веднага. Не, да знам такова нещо, но гласувам. Вие гласувахте ли също си или не? Да. Всеки да. ден гласувам. Всеки ден не пропускам. И аз ходих да гласувам. Преди 2 години не можах да ходя да гласувам, защото ми беше изтекал паспорта. Исках документи, които бяха да бъдат валидни. Този път си ги апдейтнах и гласувах. Надявам се, които сте ни гледали и вие сте гласували. Но до тук с политиката, говорим си за кино. Днес сме се събрали да си обсъдим няколко интересни теми. Истината е, че през последните няколко седмици доста неща излязоха като новини. Чак се чудих кое да подбера. Но не мога да не започнем с една от най-хубавите новини. Естествено, че ще видим Дюн Part 2, филма на годината за много хора, който така беше доста добре приет от критици и от фенове и който се справя ужасно в бокс офиса, но все пак има някакви приходи, не е толкова зле. Е, можеше да е къде-къде по-добре. Е, да, ама не е ужасно все пак. Не е катастрофа, не е като Last Night in Soho или нещо такова, но пак ще загуби пари при всички положения, но е по-добре от очакваното, имайки предвид, че излезе и по стриминг платформите. Та ще има Дюн част 2, който ще започне снимки до година, юли месец или юни, някъде там в средата, и ще излезе буквално след 2 години, октомври 2023. Мисля, че няма какво да си говорим, и тримата сме супер надъхани да видим продължението. Моя въпрос към вас и към зрителите съответно е, дали според вас до 2 години пандемията ще е зад гърба ни, няма въобще да чуваме за маски, за вакцинации и какво ли не, и дали филмът има възможност да натрупа мега як бокс офис, който да компенсира и за двата филма, така да се каже, да има някакъв баланс в приходите. И същевременно дали ще видим всички тези спин-офи, за които Вилньов говореше по HBO Max и така нататък, и дали ще се развие тази Дюн вселена. Какво е вашето мнение? Аз тук ще бъда по-кратка. Само мога да се надявам, че всичките тия неща, в смисъл имам предвид пандемията, ще е зад гърба ни, всичките тия неща ще си ги спомняме като просто неприятна случка в киното, като дори не си разказвам малко по-рано. Извън ефир. Аз бих гледал, със сигурност искам да гледам Дюн 2, нали, парто, а вече дали там всякакви спин-офи, не знам си какви неща. Аз не съм най-големия фен на дългите поредици, т.е. смятам, че нещо трябва да свърши в пика си, т.е. трябва да направиш, той знам, че иска да прави трилогия, това е първоначалният му план, като финалния, третия филм трябва да е за месията на Дюн, т.е. изцяло концентрирано върху Пол и това, което се случва с него в последствие. Така че тези три филма със сигурност искам да ги видя. Оттам насетне Дюн за сега има предпоставка да създаде огромна фен база, така че има предпоставка да се превърне в нещо, въпреки лошия бокс офис, в нещо, което каквото и да произведе от тук насетне ще бъде гледано. Пък ако Дени Вилньов е в проекта, още по-добре. Амин. Съгласен съм. Да, Еми, аз мисля, че все още ще говорим за COVID. Дори 23 октомври месец. Да. Сериозно? Сега ще дойде, може би няма да е толкова тежко, но със сигурност все още няма да изчистена съвсем тая гняз. А пък и дори да не е изчистена, хората ще се връщат, защото си тема за разговор. Надявам се през тия 2 години хората да открият Дюн в домашни условия и да отидат да гледат втора част. Ако е сега излезе втора част, ще направи по-малко пари от първия, според мене. И не виждаме, че по време на пандемия има филми, които изкарват пари. Престъпно. Филми като Venom и Shang-Chi да правят повече пари от Дюн, но това винаги е било. Дюн е също като Blade Runner. Само да кажа, Shang-Chi и Venom нямаха премиера по стриминг платформи, докато Дюн имаше. Не е сета. Има някои пари, Някои филми, дето имах премиера по стриминг платформи, па пак повече пари от Дюн са направили, като Черната вдовица. Верно, че там е градена фен базата от години и Бързи яростни, например. Просто ето, че това е типа кино, който се гледа така и така. Просто сигурно с 15-20% повече
зрители отгоре. Сега няма права прогнози, просто така ми се струва, така ги мисля нещата. Аз се изкефих много на Дюн, според мен е супер и чакам с нетърпение втора серия, която така да завърши част от вече така известните арки и тези, които много хора смятат, че не са достатъчно развити герои. Мисля, че ще бъде по-пълно и качествено произведение, когато си излезе втора част. Затова загатва и самото заглавие Дюн част първа. Трябва да е ясно, че ще трябва да видим още нещо, за да може да бъде пълно и завършено произведение. Може ли в първия филм да свърши малко по-добре, по-различно място? Да, сигурно можеше, но така са решили. Аз, пак да кажа, фен съм и нямам търпение за втора част. Не ме интересува дали ще изкара вече пари втора част. Важното е нея да я има. После да. Меси, Бог император и децата и такива неща. I don't fucking care. Подробности викаш. Аз съм... Макар, че ми е любима там с червия книгата, е уникална. Децата ли бяха? Не си спомням точно заглавието, защото съм и чел по-отдавна, но с черви е супер. Аз нямам никакъв проблем с това къде спря филма, между другото много ми хареса даже, но ще да кажа, че басловия, залагам си заплатата, ако искаш, в момента в който излезе Дюн 2, седмица или две по-рано ще пуснат Дюн 1 по кината отново, не само за да компенсират за бокс офиса, но и за да опреснят памета на хората и ще има този дабл фичър за феновете със сигурност. Сигурно да, ама надали ще направи допълнително пари. Колкото толкова сега, не знаеш, 5-6 милиона, пак отидат джоба, няма как. Да, аз иска да кажа, да, както много хубави филми, след това по телевизии, стриминг, сега е по-различна ситуацията, разбира се, той може да потъне този филм, но може и да си намери публика и повече хора да го открият те първа и да си натрупа фен базата. От тази гледна точка искам да кажа, че в днешно време филми не губят пари, ако ще не знам какво. Тъй, че и Дюн ще си направи, просто си ги направи по друг начин. Не от Sit in the Theater. Като каза пари, трябва да дадем един много бърз шат-аут на Джеймс Бонд. Той е най-доходоносният филм от началото на пандемията. Току-що ми е 700 милиона. Холивудски, да. Защото отпред бай Китай... Там вече е друга историята. Да, но иначе Бонд 700 милиона, да, че ги минава. Виж, може да излезе на нула най-после. Изпревари бързи и яростни. Да, да, точно това е. Виж, направо. Астън Мартин по-бърз от колите на Доминик Торето и компания. Добре, ми дайте си говорим за нещо друго, още по-яко като новина, според мен лично. Големи фенове сме на Смъртоносно оръжие, големи фенове сме на Мел Гибсън, обожавам го този човек и като режисьор, като актьор, като всичко. И какво се оказва, че съвсем наскоро говорихме с един от предишните епизоди за смъртта на Ричард Донър, който си отиде на една така доста преклонна възраст, но малко преди да се спомине, той всъщност е имал разговор с Мел Гибсън. И му е казал, виж какво, хлапе, ако нещо аз свитна камбаната, ти ще режисираш Little Finale, или така работното заглавие на петия филм от проекцията. Съответно, Гибсън въобще му е казал, бяй, откъде ще си го снимаш, нали, приел го е на шега. Но този разговор се е провел и пред продуцент, и пред жената на Ричард Донър също, който е продуцент, нали, на филмите му като цяло. И съответно, след като Донър почина, явно те са задвижили колелата. Всички очаквахме, че може Гибсън да застане на режисерския стол. И ето, че той най-после го потвърди официално в скорошно интервю. Ясно е, че и той и Дани Гловър ще се завърнат. Няма никакви подробности за сюжета или въобще за дата на напускане, но едно нещо е потвърдено, че той ще излезе по HBO Max, за съжаление. За сега, поне 100% ще има някакъв кинопрозорец. Въпросът е дали ще е широк или по-скоро ще бъде лимитирано някакси само в няколко определени кина за определен период от време. Но аз лично по принцип не искам да виждам нищо повече от този франчайз. За мен четвъртия завърши по един от най-прекрасните начини, по който един франчайз може да завърши. Нямам нужда да виждам Дани Гловър на 75, как се опитва да догони някоя батка и как се бие с него и ние трябва да повярваме, че той може да го набие. Интересно ми е какво се измисли, щом Донър е бил така начало на проекта и се е надъхал да го прави, щом има готов сценарий, щом Гибсън се е навил да снима. Има нещо в историята, значи, което би трябвало да ни накара да ни пука и да е интересно да видим какво се измислили, но не знам, много съм скептичен. Малко 50 на 50. Вашето мнение какво е за проекта? Имате ли интерес да го гледате?
Аз видях, че Мел Гибсън ще режисира Смъртоносно оръжие в Инстаграм. Някой го беше пуснал, той няма Инстаграм, така че не е бил той. Но някой го беше пуснал с снимка на Мел Гибсън, Дани Гловър. Аз съм огромен фен на екшените от 80-те години. Гледал съм всичките. Обожавам Смъртоносно оръжие. Смисъл, това ми е guilty pleasure, даже не, ми не знам какво е. Смисъл, супер много, супер много ме кефа. Да, и Дани Гловър като двойка, много харесвам. Една от любимите ми части, сега вече на мен ми се слива, аз съм ги гледал толкова много пъти. Мисля, че втората е това, където Дани Гловър беше от туалетната и се оказа, че има бомба. И той трябваше Мел Гибсън да дойде да го спася. Това ми е толкова любим момент. Аз смятам, че смисъл, филмите Смъртоносно оръжие като екшени са гениални, защото по много чудесен начин изграждат много хубава връзка между двама тотално различни образа, които имат страхотна химия на екран. Аз също като теб, което страшно много харесвам Мел Гибсън като режисьор. Беше ми мъчно за него в периода, в който беше низвергнат от Холивуд заради негови изказвания. И така бавното му завръщане, така светлина в тунела и това, че той от няколко години работи. И често казано, да, четвърти завърши супер, но в крайна сметка, ако някой ми даде отново Смъртоносно оръжие, аз ще взема Смъртоносно оръжие и ще го гледам с кеф. Не знам дали младите хора ще му се изкефят, нямам представа, но аз и тези като мен, и тези на моята възраст, майка ми, баща ми включително, в смисъл, искам ви кажа, че ще тропам в киното от кеф, ще рия с купито и ще квича от радост. Ще фарча смуканки. Обожавам тази поредица. Харесвам повече от Умирай трудно. Умирай трудно в периода, в който я гледахме, беше топ най-любимата. Мога да се съглася с това изказване. Аз се харесвам повече от Умирай трудно, да. Много харесвам и Танго и Кеш, но просто Смъртоносно оръжие с, нали, то капалинг между двама души. Просто ми е ужасно любим, така че пет, I am ready. Мисля, аз съм легнала и чакам. Легнала съм и чакам да дойде. Окей, окей, дриности. Еми, да я знам, прав си за старчотите. Абе, who cares, бе? Who cares, просто не изглежда добре. И... Да, теб, да, иначе аз съм фен. Пораснал съм с тези филми и ме кефи, не знам дали като си говорихме за там за кината и за преживявания. Четворката е глупотеви, насигурно е най-слабия от всички. Но ми е най-слабия, едно от най-слабия, обаче не е много му се кефа на него. Не знам защо, просто много му едно от най-хубавите ми изживявания в кино. Бяхме страшна компания, ужасно се смяхме. След това беше прекрасно обсъждане по пътя обратно, спомням, от НДК до към кафето, където се събирахме. Супер приятен спомен ми е. Ако излезе с този състав, ще го гледам. Любопитно ми е какво ще направи Мел Гибсън, но ако беше Ричард Донър, още по-голям. Така че той вече не правеше хубави филми. И от тази гледна точка съм пред екрана. Ще го гледам. Тъпо е, че ще е HBO Max, защото ако го направят, нали, качествен екшен, ще просто на голям екран е несравнимо усещането. И съм любопитен какво ще направят. Няма да тръпна в очакване. Ще събера доста скепсис в кофите, като отида да го гледам. Но все пак ще ми е любопитно да го видя. 100%. 100%. Ще видим. Надявам се да се получи проекта Гибсън, да не се откаже, но както казах и на сайта на Операция Кино, в момента в който завърши този проект и така даде почет към паметта на Донър, веднага да се хваща да прави неговия филм за викингите, защото вече много време мина. Край. Няма да го видим никога сигурно, обаче много искам да го видя. Много. Както и да е, прехвърляме се в една магическа земя с пръчки и с какво ли не, ще си говорим за Хари Потър за известно време. Всички знаем какво направиха HBO Max с реюнина на приятели, който се получи доста добре, поне според мен. И сега ето, че те напипаха така златната кокошка и искат още яйца и съответно следващото подред е Хари Потър. Ще направят реюнион, който ще се извърши на 1 януари 2022 година. Естествено, Светата Тройца, основните актьори ще се появят, заедно с още орди от други поддържащи герои,
които са се появявали в различните филми въобще през годините, и ще бъде нещо като разходка, нали, по спомените, така да се каже. Също време ще посещават различни снимачни площадки, където са заснемали култови сцени, ще има разни истории и behind the scenes и какво ли не. Абе също като приятели, деца вика. И аз в нашето семейството Хари Потър е на почет, естествено. Жена ми е ненормална фенка на тема Хари Потър. Аз също го харесвам, всяка година гледаме филмите. И естествено, че ще го гледаме, но на мен по-интересно ми е от цялата работа дали според вас това ще се превърне в един тренд, в който HBO Max ще възкресяват подобни поредици, ще правят подобни реюниони и едва ли не следващия, който ще видим, ще е Властелина на пръстените, после Матрицата, после Ерис и какво е. Дали по този начин ще трупат сабскрайбери и гледания и дали според вас това въобще играе добра роля като за наследството на подобен тип франчайзи? Или по-скоро малко така навредява, защото виждаш твоите любими актьори вече удартели, или пък понякога не им се получава с мешки и с нещата, които там така планират. Интересно е, вие бихте ли му дали шанс, бихте ли го гледали и какво мислите за бъдещето на такъв тип тренд? Аз да кажа. Давай. Зузи, ще превара дамата, както обичам да казвам. This is me, not caring. Аз съм фен на Хари Потър. Книгите много ми харесват. Филмите беше любопитно да ги гледам. Честно казвам, така с положително отношение съм. Няма да умра за приятели, също не ми дремеше особено този реюния. Хвърлих един поглед обаче. Ще хвърля един за Хари Потър. И смятам, че това е много, много, много по-добро решение. Не ми се струва цоцане на златната кокошка. Предпочитам такъв реюнион, да ги видя така стари актьорите, отколкото да измъдрят някоя тъпотия за 5 епизода скриптед шоу с тях. Нова история от вселената на Хари Потър като възрастни. Та-та-та-та, и Хари Потър, и дечица, гони, що не си си подредил стаята, експерто патрона. По-добре това, отколкото да, това с Оръжие 5. И всеки обича такива някакви коментари на филми, събирали хора. Не са измислили този модел, със сигурност. Аз гледах на Завръщане в бъдещето, имаше на не знам си какво, това Джош Гад води някакви такива предавания по чат. Верно, че е по Zoom и такива, и не е съвсем същото, като да са на едно място, да видят декорите, Хари Потър, представям си ги, Хогвартс, виж тук, виж шапката, ще бъде готино, нали, сантиментално за тях, ние за нас също. Кефи ме, предпочитам така наистина. И нямам нищо против да видя за любими мои франчайзи нещо от този род. Просто всички събрани на едно място и да споделят спомени как е било, какво що. На Зузи любимите Марти Макфлай и Док Браун ходеха навсякъде да си припомнят. Представи си ги същото нещо, каквото направи Джош Гад. Ама на някакви декори там, на Universal Lot да отидат, да са ги възстановили, на един DeLorean да докарат и просто последни спомени от тия хора, които са сигурно в един момент ще си отидат и повече няма да ги има, че е супер, би гледал такива неща до отката аз. Me too. Ма не движението е аз също. Съгласен, напълно. Аз също съм фен на този жанр. Аз много обичам, когато гледам нещо дълго. Това важи по-скоро за сериали, но в случая говорим за някаква огромна поредица. Хари Потър е мащабен. В смисъл, това е... Аз съм огромен фен, като жена ти Лъчо. Аз съм фен на книгите. Спомням си, че четвъртата книга, ако не се лъжа, на български излезе, когато аз бях в първи курс в надфис или втори, не си спомням някакъв такъв. И аз си спомням, че четох една цяла нощ и отидох на лекции и не бях спала цялата нощ и гледах на лекция така и се спивах и се събуждах и пак едва изкарах деня. Но Хари Потър се заслужава всяка безсънна нощ. Аз съм огромен фен на книгите, подобно на Дринов. Филмите не са... В смисъл, филмите ги оценявам вече сега с години по-късно. Ми харесват много повече. В началото не бях, бях такава... не, особено първия. Но аз съм по-скоро фен на този тип жанр, в който стари, да, смисъл, актьорите се събират, припомнят си. Наскоро Джозеф Гордън-Левит беше пуснал снимка с екипа на гостя Третата планета. Те бяха правили някакъв реюнион на актьорския състав. Да.
Да, така че аз се кефя на такива неща. Friends Reunion не беше нищо особено. В смисъл, абсолютно нищо, кой знае какво. Да, хората са старели, да, напълнели, едни отслабнали и така нататък. Ма so what от тая работа. В смисъл, ме беше приятно, забавно, емоционално, по един такъв много сантиментален, guilty начин. Очаквам това се случи с Harry Potter. HBO имат пари в това отношение и ги влагат някакви неща, от които ще изкарат пари, пък и ще доставят удоволствие на някакви хора. Аз съм фен, освен това, на Даниел Радклиф. Доста му се кефи. Смятам, че е добър актьор. Много ми се иска да го гледам в малко повече неща. И така да участва по-активно. Той заради Хари Потър се ориентира в по-нишово кино и прави по-независими проекти. Но съм гледала подобен тип неща на много любимия ми Пуаро с Дейвид Суше, когато той приключва, тъй като той е страшно дълъг проект. И в крайна сметка те накрая правят един документален филм, в който целият екип разказва какво е било, къде са снимали. И това беше ужасно любопитно да го видя. Така че това важи за Хари Потър. Аз съм ентусиазиран, аз като видях трейлера си казах, о, те ще правят също като за Friends. Обаче за любимия ми Хари Потър, не му повярвам, с кеф ще го изгледам. В смисъл, да, да, ще го гледам тук с сестрите ми, всяка година гледаме Хари Потър, вълнуваме се от фантастичните животни. Не искам да се случва с Хари Потър това, което се случи с... което очаквам да се случи с Секса и града, тъй като те ще получат нови епизоди. Не, yes, да. Exactly. Да, не съм особено... В смисъл, естествено, че ще го гледам. Аз съм фен на оригиналния сериал. Смятам, че подобно на много неща, които са станали култови в момента, той променил правилата на телевизията, когато говорим Секс и града. Хари Потър върна любовта към литературата към младите хора, които започват да четат. Това е една от най-продаваните книги в света и до днес. Имаше някъде изчисление, аз писах за Джоан Роулинг някакъв текст наскоро, и имаше изчисление, че на всеки 15 минути някъде по света някой си купува Хари Потър. И започва да го чете. Така че, в смисъл, това е един вълшебен свят, в който аз обожавам да потъвам. И също не ме интересува дали някой го смята за глупаво, за тъпо, Круцио за тях, и това е положението. Какво беше? Обливиант или какво беше? И Круцио е едно от любимите ми такива заклинания, защото те кара да те боли и да страдаш без да те убива. Ние си насикам религиозно, всяка година гледаме филмите, даже не по един път, по няколко пъти. Е така, врабът си е така на бекграунда, гледаш, нали? Книгите съм стигнал до четвъртата, не съм чел от петата нататък. Трябва някой да ги дочета. Нататък стават нещата много по-мрачни, да, много по-дълбоки. За това и филмите от петата нататък ми харесват най-много. Но четвъртата свършва зловещо, почва The Clone War. The Clone Wars, както свършваше епизод 2. Очакваш вече The Big Buy, и петата се явява едно лайно. И най-тъпото... Това Феникс ли не харесваш ти? Не, да, това според мен е най-тъпата книга на от Хари Потър. Не знам за книгата, но филма ми е топ 3 със сигурност. И най-тъпото отърваване от герои в историята. Един от най-яките си разбрех, да. Между другото, това е втория най-тъп момент в цялата поредица Хари Потър. Според мен, смъртта на Сириус Блек. Що така? И най-тъпия момент... готов съм да спора. Времеврата. Е, стига, Времеврата беше супер. Времеврата е нещо малумно, което съсипва цялата Хари Потър поредица. И след това тя казва, след това, нали, след случилото се, всички времеврати бяха не мога да кажа дума, иззети. Да, и скрити в, какво беше, в някакъв волт на министерството. И си, what the fuck? Мисъл, не го беше вкарала въобще това в сюжета. За мен това е много, много тъп момент. Иначе е изключително силна поредица. Дринов, да кажеш за това, което ти кажеш за възрастните актьори. В случая за Даниел Радклиф и останалите главни актьори от Хари Потър, аз не искам да правят повече филми, но ако решат някой ден да правят филми, те не са дърти и могат да направят още поне 3-4 филма. Не, бе, как не са дърти, бе? Ти гледай, спусти си първия Хари Потър да го видиш. Между другото, като го избраха Даниел Радклиф, аз бях ужасно недоволен. Не ми харесваше като малко момче, според мен е тотално дърво. Патрификус тотали се в първите два филма със сигурност не ми харесваше. После така... Оценявам, но момчето сега не е виновно, опита се да прави кариера, избира си интересни проекти. Доста интелигентно момче, гледал съм го на такива разни панел шоу като гост. Получих малко мини удар, докато го говоря. Извинете.
Тъй, че сега в ретроспектива нямам силни лоши чувства, но сигурно си спомням, че като го избрах, не бях доволен. Само като избраха Елайджа Ууд, който не можех да понасим за Фродо, ми беше по-гадно. Аз нямам проблем с нито един от двамата. Не знам за кой говориш. Нямам идея за кой говориш. Аз нямам. Просто като ги избраха, не ми се случваше... Просто се почувства, че трябва да хейтваш и да кажеш не, това не е. Да, да, да. Както сега, като изберат Робърт Патинсън за Батман или Бен Афлек за Батман или Еди кой си за Бонд, ти си, оу, какъв е то нещастник. Аз бях така за... Просто не ми харесваше това, че гледам го и какъв е то Хари Потър. А Елайджа Ууд, като чух, че Фродо, вика, моля ти. Тоест не чух, само чух, че Елайджа Ууд ще играе в Властелина и бях, моля ти, за да не е Фродо, моля ти, за да не е Фродо, моля ти, за да не е Фродо. И Фродо, беги. Скачаш от прозореца директно. Ти да релира. Аз ще да кажа, че аз не съм чел. Излезе едно малко книжле, което всъщност е сценария там за пиесата The Cursed Child. Щях да водя жена ми на Бродвей да го гледаме, обаче билетите струваха... Стига, бе! Крак и ръка, просто наистина бяха наистина мега скъпи, мега. И отказахме се да ходим там, но ако направят да кръщават на филм, или ако направят бъдещи филми с тези актьори, но да се средочат на децата им, нали, примерно, а не върху тях, може да се получи интересно и да отвори вратите към едно ново поколение. Аре да направят. Не искам да го правя. Филми, стига не толкова. Не искам да го правя, защото си е идеално така както е. Но казвам, че могат, ако искат да го направят, без да се притесняват от възрастови ограничения и там такива штрути. Бе, Виго Мортенсън прави страшни филми. Другите хобити са още млади. Що не направят едно продължение на Властелина, как се връщат от... преизподнята за още едно кръгче. Нещо да направят. Млади са още, бе, какво? Ще направят каскадите. No, thank you. Айде, продължайте. Други книги има, измислете си нещо друго. Събери като ги. Като каза Властелина, те 100%. Между те за Властелина наскоро направиха няколко зум срещи, където 20-30 човека от каста се събираха заедно да говорят, но съм сигурен, че ще направят нещо такова и за тях. Просто няма да пропуснат, ще направят. Така ще пътуват до Нова Зеландия с този сет. Без Кристофър Ли. Направо не знам. Нямам идея. Без Питър Джаксън няма да стане човек. Забери тази работа. Добре, скачаме към нашата любима рубрика Треска за тревори и после ще се върнем на една друга тема, която избрах. Толкова много тревори излезаха през последните 2-3 седмици, че никакъв шанс да обсъдим всичко. Просто ще нахвърлям заглавия и ми кажете, ако има нещо, което ви е направило добро или лошо впечатление. Morbius, The Book of Boba Fett, Obi-Wan Kenobi, Колелото на времето, Lightyear, това е спин-офа на играта на играчките, Don't Look Up, един от филмите на годината, с уникален каст актьори, Jurassic World Dominion излезе 5-минутен пролог към филма, който няма да е част от филма всъщност. Това е нещо, което гледах днес и макар да беше идеално до третата, четвъртата минута, да беше само динозаври, и знаеш като се появиха хората, че ми се скапя, викам, не бе, човек, за какво? Нека да е целият филм само с динозаври, не искам да слушам хора как си говорят и как правят глупости, докато биват преследвани от динозаври, но както и да е, тук дерелирах. Nightmare Alley излезе нов трейлер, който изглежда още по-яко от първия трейлер. Нямам търпение вече за този филм на Дел Торо. Pam and Tommy. Това е сериал, за който си говорихме, който ще проследява за секс скандала с Pam Андерсън и Томи Ли. То не че е скандал, да е просто някой им пусна домашно направеното порно в интернет, но изглежда мега яко този трейлер. Нямам търпение да гледам този мини сериал. Естествено, не мога да не спомена Spider-Man No Way Home. Това е трейлер, за който целият интернет говориш и го чакаш с нетърпение. Какво да ви кажа, аз нямам никакво търпение за Spider-Man, за мен до края на година това е филма, който чакам най-много и Nightmare Alley съответно на Del Toro, но и другите заглавия си имат по нещо интересно. Кое на вас ви прави най-голямо впечатление? Има ли нещо, което изпускам, което трябва да споменем? Аз съм ентусиазирана за Don't Look Up на Адам Маккей. Много ми се гледа този филм, изглежда супер. Четох интервюто на Дженифър Лоренс за Vanity Fair, тя има на корицата. И тя разказваше много интересни неща за филма, за Леонардо Ди Каприо, за работата си с него. Изобщо харесвам каста, изглежда супер, филма изглежда супер, много съм ентусиазирана за него. Сега сестра ми, може би, трябва да кажа за Спайдермен. Тя със сигурност е много със силен интерес следи цялата вселена на Марвел. Даже в момента гледа първите два епизода на Хоукай. Хоукай излезе, да. Цял ден го чакаш то Хоукай.
Е, така че аз Spider-Man, аз съм харесвам това малкия, който играе, Зендая я харесвам, така че заради тях двам. Освен това има афинитет към Spider-Man, аз съм харесвам Тоби Магуайер в тази роля, така че със сигурно го чакам. Пами Томи е Тревора, който всъщност и мен доста ме интересира. Аз много исках да видя Лили Джеймс и Себастиан Стан в тези две роли. В смисъл, аз бях видяла снимки вече, как те изглеждат и на снимките са много достоверни. Исках да видя Тревор за две как се движат, да видя как говорят, в смисъл дали наподобяват. Mm. И да, наподобяват, в смисъл докарали са ги до максимална, супер, супер, максимална привика с тези хора, които все още са живи. Ние, аз го помня този скандал. Аз бях някакъв тинейджер, но помня, когато секс касетата на Памела Андерсън изтече и как някакви хора бяха мега ентусиазирани, като чули, че гледат кой знае какво не е гола жена, като прави секс, смисъл. Помня как имаше касетка, която обикаляше из квартала и се я предавахме от ръка на ръка. Така че да, със сигурност го помним това нещо. Така че от тези, които са... И разбира се, Гилмо дел Торо. На мен неговите трейлери никога не ми става ясно за какво ще бъде този филм. Смисъл, то просто е някакви чудовища, някакъв ужас и някакви цветови такива неща, но аз смятам, че всеки ден, в който Дел Торо има филм, е хубав ден. Така няма, че... О, да. Няма да има чудовища, бе. Чудовища са само хората. То и то. Разболи мистерията. Да, не, в този филм няма нищо свръхестествено. Някакъв измамник, който лъже хората, е истински медиум, демек. Може да е медиум, къде знаеш? Не си гледал филма. А дали? А дали? Аз съм гледал оригинала. Знам аз. Или поне измама за фантазма. Това е нещо, като ме кефи. Няма, няма. А ти си го гледал ли, бе? Той, той даже... ти поне каза Vanity Fair. Мисля, че за Entertainment Weekly, като излезе първият трейлер, имаше едно интервю с Дел Торо, който искаше да каже, че всъщност няма нищо свърхъестествено и чудовище и че път си е патил от филм, който се рекламира по определен начин и създава грешна представа за Crimson Peak. Каза, че хората са очаквали едиква си история, то всъщност става въпрос за романтичен такъв готик стори, че няма никакви вампири и тем подобни, война, прокълнати къщи. И споменава го специално, защото, нали, при все Nightmare Alley заглавието, което предполага за някакви чудовища и първият тизър е ти човек ли си, чудовище ли си, всъщност няма нищо такова. Никакви от неговите гадове, костюми и тем подобни. Сета, чака се този филм много. Какво друго споменахте? Да, Пами, това и на мен много ми хареса този трейлър. Много любопитен. Аз първо бях скептичен към тази история, но трейлърчето е супер. Изглежда добре. Обещаващо е. Може би ще има какво да каже този сериал за нашето съвремие, честно казано. Той по наше време имаше такова с тази Кардашиан секс записа. Той е едно от най-гледани. Като влезеш на някой порно сайт и цъкнеш най-гледани клипове, той сигурно е на първо място там излиза. Никой не в челните места. Хората обичат да воеорстват и да гледат известните какво правят. Не знам, може да има и коментари по тази тема и интересното е, че тогава нямаше интернет или интернета беше в зародиш още и беше наистина като едно голямо беше табу тайла. И никой нямаше. Да, докато сега всичко е достъпно и някакси вече си виждал какво ли не и ти е по-трудно да се впечатлиш от нещо, което би излезнал. Дори някакви голи снимки на Скарлет Йохансон, на който ще даде. Да, гледат, хората цъкат, но не е някакво оле, видя ли си какво. Смисъл, много е различно. Ще видим, да, интересен изглежда трейлера. То Гилеспи направи интересен филм за Тоня Хардинг. Таня Хардинг, не знам, така и не разбрах как се произнася името, тъй че очаквам и тук нещо интересно. Може би дори и Лемо Лемисън, а.к.а. Себастиан Стан, накрая може да направи някаква роля. Ама да видим, да не избързваме. А новият трейлър на Spider-Man направо, като го гледах, ме отврати. И там ти беше писал някакъв в общия чат, че ще залагаш пари. Аз съм готов да заложа пари, че този филм ще бъде
пълна помия. Ако тези неща, ето ги виждаме, не са за 30 секунди на финала нещо и приключи бързо, ами основен фокус, не виждам как това ще е хубав филм. Просто не виждам. Доверявам се на това, че предните бяха с добре, така, добро разбиране на героя, познаване на сорса и така любопитни истории. Двойката беше... Аз честно казвам, не си спомням какво мисля за този филм. Даже честно, част от глупавата история ми се губи с Джейк Джиленхол и Мистерио. Но този трейлер направо ме разочарова брутално и се надявам филма да не е толкова зле, колкото този трейлер. Сори. В смисъл, не знам. Не, това, което видях, по никакъв начин не ме надъхва. А иначе концепцията бях така надъхан. О, Док Ок ми е любим. Чакам да се върне. Да видим, да видим. Да не избързам. За сега просто предпочитам да се подготвя по този начин. Да очаквам пълна помия и то да не е, отколкото чакам и да ми сервират повредното говно с 6 злодеи и не знаят какво правят там. Просто вече нямам доверие на Марвел по никакъв начин. Последните им филми са лоши. Лоши. Нищо хубаво не съм видял. Каквото и да кажа там за Шанчи и за всякакви други. А другите трейлери, които изреди ги забравих, може би нищо друго не ми е. Don't Look Up ще го гледаш, нали? Ще го гледам. Да, заради Адам Маккей. Иначе, като го гледам този трейлер и той ме натоварва. Честно казвам, не ми харесва как изглеждат. Не ми харесва и подхода, но пък аз съм един от малкото фенове и на Вице, не само на Big Shot. На Вице имаше една брутална сцена, дето още си я спомня. Тук във филма той е новия в Don't Look Up, ми изглежда като така раздуване точно на такъв тип сцена, но не знам. Скептик съм. Това, което казваш, между другото, е перфектен сегуей към една от темите, които исках днеска набързо само да зачекнем, и това беше за очакванията или фалшивите очаквания, или аз не знам как да го кажа, въобще за това, когато даден трейлер излиза за бъдещето заглавие, било то сериал или филм, и как феновете почват, нали, да спекулират. Ето в случая с Spider-Man No Way Home, ние даже си имам един чат с тебе и с Благо и там, нали, с Стан, и си говорим, постоянно си пускаме мемета и си говорим за това, нали, кой още ще се появи в този филм. Съответно има много други франчайзи и въобще всякакви други по-нискобюджетни филми, които, нали, трейлерите е единствения начин, по който да има някаква маркетингова кампания за тези неща. И когато видиш изведнъж 3-минутен трейлер, който ти разказва целият филм, примерно, и ти вече малко губиш интерес да отидеш в киното да го гледаш, си кажеш, ще изчакам да го гледам по стриминг платформи или нещо от този сорт. Съответно пък самото изкуство да правиш трейлери, то си е изкуство наистина в рамките на 90 секунди или на 180 секунди, наистина да подбереш правилните кадри, много добър прецизен монтаж и наистина да накараш човек, ако не е чул нищо за този проект, изведнъж да му се повиши нивото на ентусиазъм и да си каже, нали, това трябва да го гледам на голям екран или пък на по-стриминг платформа, ако ще да е. И ми е интересно, дали виждате ли тази еволюция, която аз виждам от преди години, когато имаше един единствен трейлер, който се пуска за филм, и той се пуска 6-7 месеца по-рано, примерно, от когато филма трябва да излезе, докато филма излезе, този трейлер вече е остарял. В днешно време всичко се поглъща по много по-различен начин, много по-бързо, хората забравят по-бързо. И в днешно време е съвсем нормално да видиш как трейлър бива пуснат един месец преди филма да излезе по кината, да кажем, за да може да има маркетинговата кампания да тече с пълна сила и така да се държи повече, така, да има повече постери, повече рекламни материали, които наистина да се виждат постоянно от хората и да им държи спомена, че това нещо излезе, че трябва да го гледат на голям екран. И въобще, после пък говорим и за спойлери в трейлерите. Това също е една тема, която може да си говорим цял ден, но много често разни неща биват изрязани или пък ти показват прекалено много и така нататък. Нахвърля много бързи мисли. Интересно ми е, виждате ли ги всички тия неща в трейлерите и за вас как те ви влияят и избягвате ли да гледате трейлери, директно отивате в киното или по-скоро разчитате единствено само на трейлера, за да може да прецените дали даден филм си струва да се гледа или не. То в днешно време не са само трейлерите. Дори да не си гледал трейлера, си получил информация от всякъде за всичко. Дали ще го видя аз на картинка или не ми дреме. Освен това, гледам един трейлер и след 30 секунди не помна нищо. Трябва да е нещо специално. Да. Аз нямам грижи, гледам си. Има такива трейлери, които не обичам просто
да ги анализирам по никакъв начин, просто гледам чисто машинално, е така, регистрирам го с очите, не и със съзнанието, за да не си развалям, как да кажа, преживяването после. Всяко нещо си има плюсове и минуси, не мога да знаеш всичко за всякакви проекти, просто по някакъв път имаме нужда от трейлери, има прекрасни трейлери на филми, които те просто те взривяват и нямаш търпение да го гледаш. Мисля, че така трябва да са всички трейлери. Нали? Ужасно отвратително е това нещо да ти разкажат всичко в двете минути. Просто трябва това изкуство да ти спомена с 30 секунди да запалят въображението ти с някакви кадри, без да ти разказват. Това е идеалния вариант за мене. Не може без трейлери вече. Просто трябва да са по-пестеливи. Но те си имат да си продават. Знаят си какво да правят, какво да коментираме ние. Аз смятам, че правенето на трейлера е изкуство. Трейлера си има собствена драматургия. Различна от тази, която има кинопроизведението или телевизионното произведение, което промотира. Той има този една микровселена. Аз съм гледала трейлери, след които като гледам филма, част от нещата, които ги има в трейлера, ги няма в филма. Смисъл, о, редовно. Има, според мен има филми, по-комерциалното кино залага на това, да кажат повече неща от сюжета в филма, защото хората, които консумират такъв тип кино, имат нужда от това. Тоест, те искат да познават добре това, което ще гледат, да видят старите неща, които харесват, и ако те са там, те ще отидат в киното. Трейлера се прави така. Да. Има хора, които ето като Дринов, например, които предпочитат да не им се казва нищо. Това е малко по-арт киното. Аз като гледам еволюция на трейлера, тъй като в киното и града, с като много се гордея, си го правя така с моя малък екип предаването, ние винаги пускаме трейлери като аудиофайл, за да, така, да има атмосфера около разговора, когато говорим за някой филм. И можеш да се проследи, когато взимаш трейлери на стари, на нови филми, еволюцията на трейлера. В началото, особено през 50-те и 60-те години, трейлерите буквално ти казват кой е режисьора, кой е продуцента и за какво се разказва. С един войсовър, музичка и някакви наредени кадри. Има трейлери на европейските филми, например, които ти пускат една сцена. Примерно, спомням си, че за Брак по-италиански търсих трейлер заради киномания. И всичко започна с една сцена от Брак по-италиански, в която Марчело Мастрояни крещи нещо. И след което един глас казва: това е една любовна история за един мъж и една жена, които се срещат. Което в смисъл, в наши дни, погледнато от нас, смисъл, ти си какъв този, смисъл, какъв този трейлер, the fuck, нали? Това е така глупост. Обаче, когато видиш еволюцията на трейлери, колко са пораснали, как вече всъщност едно време студиото е отговаряло за трейлерите. Студиото е това, което е правило. Те се отговарят. Да, ама сега... Дават ги на някакви хора, които отговарят и ги правят трейлерите, но те отговарят за маркетинга и това е лошото. Следват някакви техни съвети. Да, в смисъл, аз смятам, че трябва да се взимат и съвети от човека, който е създал в крайна сметка продукта. Както е случай Едгар Райт, който не обича в трейлерите му присъства нищо, което да издава сюжета. Той самия си беше пуснал пост за втория. То трейлер може да не го гледате, ако вече сте солднати. Да знаете. Okay. Когато излезе втория трейлер, дългия трейлер на Сохо, Едгар Райт си беше пуснал в Twitter съобщение: ето го новия трейлер. Ако вече сте солднати и нали искате да гледате филма, не го гледайте. Това ви съветвам. Ако не, заповядайте. Аз се сетих обаче няколко трейлера, които са на филми, които аз и сериали, които аз бих гледал. Не си спомням дали ги спомена, защото и толкова бързо ги спомена. Единия е The Hand of God на Сорентино. Много приятен трейлер. Някой беше казал, че било най-добрия филм на Сорентино, което е супер смело изказване според мене. При положение, че знаем каква е неговата кариера. Нямам търпение да го гледам този филм, както всичко на Сорентино. Новия сериал, продуциран от изпълнителен продуцент от Дейвид Финчер, не знам дали му гледахте, Воир, това е за нас, това е за любовта към киното, защо ходиме
Да. Как става един от сегментите е на тези пичове, които правиха Every Frame of Painting, Every Frame of Painting и нещо такова беше. Тони, сещате се го този канал, не мога да не сте гледали. Да. Аз не. Техния сетъп, препоръчвам ти Every Frame A Painting или Every Frame of Painting, не съм много сигурен. Израза е Every Frame of Painting. И има уникални неща, уникални анализи. С недърпение чакам да видя там какво са, какъв ще е техния епизод. Друг трейлер, който ми допадна, той е Landscapers с Дейвид Тюлис и с Оливия Колман за убийците, пенсионери. Това е нашето. Жестоко изглеждаше това. Да, да. Жестоко изглеждаше. И да, и последния, Лъчо ти май го спомена или не го спомена, но от Марвелските война Moon Knight. Moon Knight. Не съм го споменал, ама да, той също. Да. Нали? Имаше повече секунди, отколкото там Obi-Wan Kenobi, дето го спомена. Да, да, там да. Нямаше нищо, някакво коментира. То беше си заврил неговото. Да. Обаче Moon Knight ми е любопитен да го видя. Това е единственият проект към, на Marvel за сега, към който има интерес. И в този момент ще кажа, че гледах трейлера на Doctor Strange 2. Ама... Сериозно? И? Да, ще ви разкажа после. Извън ефир! Е, само ти изуме нашите зрители в момента. Дринов е спец в това нещо. Тъй му си мисля, че кажеш, си гледал трейлер на Bone Collector 2, ама явно няма. Не беше дошъл момента за този. Само да кажа, между другото, Дринов, да допълня нещо, което съвсем случайно попаднах, и то благодарение на, ето тук един shameless plug, Операция Кино. А ако не беше Операция Кино, въобще нямаше да разбера за този филм, сигурно. The Novice. И това е филм, който директно ми се изкачи в топа на списъка за годината. Излиза на 17 декември в кината и по стриминг платформи. И прощайте, не мога да сетя името на главната актриса. Как беше, Дренов? Точно току-що щях да ти кажа, че заради нея всъщност цъкнах трейлера и знаех името, щях да ти кажа... Бяло петно, бяло петно. Не беше бяло петно. Еса ми беше и щях да ти кажа заради тази Изабела Фурман нещо. Фурман, е Изабела Фурман, точно така. Да, точно да. Така. Филма да, е тази точно от в... The Orphan. Да, и точно в стила на любимите ми филми, този... с Майлз Тейлър и Джей Кей Симънс, Уиплаш или пък Ай Тоня. Точно този тип филм, Black който Swan, имаш. Да, Black Swan, където имаш някой, който се вманиачава в това, което прави, иска да е перфекционист и виждаш как отблъсква всички около себе си, жертва психически, физически всичко, което има само и само да бъде номер едно. И въобще този суров начин на заснемане и по-така реализма, който филма така подава и въобще тая тъмна тоналност, която има. Супер! Този филм директно отива в топа. Така че го препоръчвам всички, които са пропуснали трейлера, да го гледат и да си го сложат в тези списъка. Ето това, нали? Затова правиш предаването от време на време да кажем на хората нещо, което са пропуснали. Ние говорим за известни проекти, но пък от време на време си появяват някакви древни такива неща, някой гледал, хванал е по... Ма то проблем е, че има толкова много работи, че ето аз примерно споменах 10 трейлера, ти спомена 3-4, които аз знам за тях, но нали, поради една или друга причина не съм ги сложил в списъка. И изведнъж става толкова много филми, че е много трудно да консумираш всичко и да говориш за всичко в рамките на час и половина. Нали така, Зози? Аз вече съм си записала. Но това, което спомена Дринов за филма, сериала, филмото, не филм, с Оливия Колман. Искам да ви кажа, Оливия Колман може да ми продаде в момента всичко. Аз тук се сетих, когато ти спомена Оливия Колман. Аз сетих, че гледах трейлера наскоро на филм, който също очаквам. Той ще излезе с Netflix, The Lost Daughter, на Маги Джиленхол, по книгата на Елена Ферранте. Аз нещо не се кефа на Елена Ферранте. Тя от тия автори, подобно на Бакман, Елиф Шефак и Маргарет Атвуд, от които просто ние не се разбираме добре като стил на писане, но пък за сметка на това сюжетите понякога ми допадат. Та Изгубената дъщеря я има, или Непознатата дъщеря я има на български книгата, но трейлера изглежда супер. Оливия Колман, Дакота Джонсън и тази малката...
супер симпатична, са забравих името, от I'm Thinking of Ending Things, актрисата, и просто изглежда супер, супер този трейлър, и с огромно удоволствие ще гледам този филм, защото чакам и него, и Power of the Dog, и Don't Look Up, и Белфаст, и какво ли начин. Абе, нова филми, абе, нова филми. Има и тук, ето, и виж, трейлър и още има 150, ама да. Да, между тази тема за трейлърите, наистина отделен подкаст епизод може да се прави за нея, но ето виж, Зузи дава перфектен сегвей към последно гледане и аз гледах The Power of the Dog и това е един от най-яките филми, които съм гледал тази година. Бенедикт Къмбърбач е муцка просто. Изглежда така, той е човек, първо, че работи като побъркан по три филма на година вари, второ, че тук за пръв път го виждам той да играе злодей, което беше много яко. И макар че е доста нюансиран злодей, бих казал, то е герой, то е злодей, но много яка роля, отделно, че е такъв уестърн, обаче не е типичният спагети уестърн, където се стрелят или нещо такова, по-скоро е семейна драма. Много, много, много добър филм, който е заснет великолепно, има уникални пейзажи, които постоянно се показват така, нали, наистина усещаш въобще, как да кажа, локациите, на които се е снимал, усещаш въобще костюми, диалекти и какво ли не, всичко е много достоверно и самата история е прекрасна. Разбрах, че, в последствие разбрах, че филмът е по книга, така че ми хвана го, когато искам и да прочета и книгата, да видя дали филма следва плътно не или по-скоро има някакви неща, които се разминават. Но The Power of the Dog е страхотен, силно го препоръчвам. Гледах два спортни филма в рамките на два дни. Един е King Richard, който беше с Уил Смит в главната роля и става въпрос биографичен филм, истинската история за сестрите Серена и Венера Уилямс, като баща им Ричард Уилямс, той попрякор King Richard, той всъщност целият филм проследява как той ги тренира. И на мен беше изключително интересно, че аз гледах първия трейлър, но го прехвърлих набързо и ми изглеждаше като типичната спортс-драма, която всички, нали, познаваме и сме виждали хиляди пъти, но... Хубавото нещо е, че този филм, макар да има познати битове с формулата, е изключително различен и не следва пътя на израстване на момичетата, а се съсредоточава над героя на Уил Смит и всъщност как той ги тренира. И ми беше интересно да науча, че в реалния живот той като техен баща е написал 85 страници план за техния живот и за това какво ще им се случи, за да станат те най-добрите в света. И около 90% от това, което той е написал, се случва. И филма показва голяма част от тези стъпки, е изключително увлекателен. Уил Смит пак прави невероятна роля. Той ще се бори сигурно за Оскар, макар че според мен не че не заслужава, просто не бих му дал номинация, но е страхотен във филма и е супер-супер интересен. И съответно, успоредно с този филм, друг спортен филм, който е режисьорския дебют на Холи Бери, който се казва Bruised. И той направи своята премиера с нощи, ако не се лъжа, на 21 ноември. Той повече пък наподобява The Wrestler с Микки Рурк, по-такъв тип начин на заснемане, има по-суров, по-грити, нали, начин, но същевременно Холи Бери е и главната роля и тя прави чудесна роля, тя прави подобен тип физическа трансформация, малко както беше Чарлиз Терън в Монстър или някакви подобни филми, където виждаш наистина, нали, усещаш ударите, които тя така получава и виждаш как е отслабнала, после пък трупа мускулна маса и... Пак казвам, има ги тези... има я тази формула. Не може да се избяга от формулата, но е различна. Различна е и тук пак имаш това underdog елемент, но пък е направен по различен начин с хората, с които тя общува. Има само един доста така woke елемент във филма, който въобще не ми хареса. Има извади тотално, но на някой пък може да му работи. Не знам, трябва да се гледа, за да се каже. Но, както казах, и трите филма ги препоръчвам, но The Power of the Dog е the best. Бря, бря, бра. То ми изглеждаше като филм, който няма да гледам това с Холи Бери, но що не става. А само да кажа на хората, които гледат тук от България, че Кинг Ричард го има и по нашите кина. Ако някой е разбрал още, че се случва такова нещо, ще го поздравя, но да, има го филмата и че може да бъде видян на кино. Ти гледа ли го? Не. Не съм гледал. Аз на кино съм гледал два филма и вкъщи съм гледал два филма. Общо два филма, не четири. Единия с Зузи днеска го гледахме заедно. Домът на Гучи. Гледа ли го? Аз тази вечер ще ходя да го гледам. И? Кажи ми, моля се, че е добър, има смисъл да ходя на кино да го гледам. Зузи ще каже повече. И другия, който гледах, беше на Педро Алмодовар, моят любим приятел, Паралелните майки. Приятел, пият си бирата заедно ли? Да.
Е, преди малко ми извънна по телефона. Как беше? Каброн? Каброн? Ой, Дрюнов Каброн? Кепазон, бе. Гледах един нов филм. Много идиак филм за Bone Collector. Ти гледал ли си? Защо не харесваш Bone Collector? Това е италиански. Това е италиански. Ти от House of Gucci си се вдъхновил. Bone Collector. Майките не му е най-добрия филм. Но със сигурност е Педро и със сигурност на мен ми подейства много емоционално. Ако сте гледали трейлера горе-долу и сте чели неща, знаете за какво става въпрос. За две жени, които стават майки по една и също време. Едната така предразположена добре към своята бременност и появата на детето, другата не. Това, което аз не знаех е, че има втора линия, която е за... сега забравих в коя... преди кои събития там в Испания убиват много, много хора, цивилни, избити, заровени в такива анонимни гробове, няколко човека никой не ги знае, и за нашата героиня на Пенелопи, която е отгледана от баба си, нейния там баща, дядо, всичките по някакъв начин са приключили лошо, и целта е да разроват там един гроб, който баба и местно там население, всеки има някакъв човек, който е загубен и поради някакви причини нямат право да разроват, да ги извадят и да си ги погребат с, нали, както подобава. Това беше втората линия. Интересно ги бяха вързали нещата. Причината, поради която аз се натоварих емоционално, е спойлерска, но е свързана по някакъв начин с бебетата. Знаеш, Лъчо, и ти сега си млад баща, аз откакто станах баща, малко тежко живявам така неприятни неща, свързани с малки дечица, mm-hmm. по-емоционално, и в този филм имаше неща, които така ме натовариха определено. В крайна сметка, накрая пък има и момент, който беше така емоционален, като, нали, завършък, най-накрая драма, нещо, което ние тук в комунизма сме виждали, и тук са изчезвали хора безследно по един и друг начин, но от някакъв такъв род, чисто човешки, пак ми влезе добре. В крайна сметка, това не е спойлер, е хепи енд, получаваш някакъв накрая, и ми беше приятно да го гледам този филм, макар да не е най-добрия на Педро, но вътре си има всички негови елементи, които хората, които го обичат, знаят, очакват. Има ги, и не мога да си представя, че някой ще бъде разочарован. Някой, вау, не е, нали, не е Педро от 90-те години с някакви шедьоври и така, просто е приятен за гледане филм, емоционален, добре изпълнен от всякъде. Дано да е по-добър от трейлерите, защото на мен трейлерите не ми харесаха. Това, което кажеш, ми звучи добре. Трейлера е просто гледаш и е филм на кадри. Педро. То даже не е трейлер. Какво харесваш на Педро? И нещо може ли да кажеш? Ми, този, който ми най-силно ми се забил в главата, е Кожата, в която живея. Това е филм, който много обичам да гледам и ми е много приятен. Той, и всичките му филми с Бандерас са добри. Кой беше последният направи с Бандерас? Долор и Глория, нещо такова беше. Pain and нещо Glory. Е такова. А, Pain and Glory, точно така. Да. Него беше приятен. Беше файн, но малко не можа да го издържа. Деца. Много хора ми е супер любим. Аз бях в ужасно настроение, когато го гледах, и така останах леко дистанциран. Тук успях да влеза в историята. Мисля, че предния Долор и Глория беше по-добър като филм, като завършеност, като история. Стоя по биографичен елемент, който имаше, да не влизаме в разговори за него, но паралелните майки ми допадна, интересен казус. Теми, може би проблема му беше, че не знае горе-долу и така и жанрово как се определя този филм. Педро винаги е бил, нали, сложен и така вървява по ръба на хорора. Сега скоро каза, че иска и... Какво каза, че... Няма против да режисира и Bad Girl, стига да му дадат свобода. Да.
Той само с жени се занимава, този човек. Много добре работи с женски образ, явно много да, му интересно. Да, транс и хомо, това си е неговото. Между другото, този филм, ако беше американски, щеше да бъде някакъв трилър, със сигурност щяха да го съсипят. Щеха фана сценария, да кажат, о, не, това го изрязваме, това го изрязваме, това е тук трилър. И защото имаше моменти, бяха и така, аз леко така... Усещах като, напрежението, какво ще се случи. Като казваш, между това сещам, че в Брус на Холи Бери има сцена, в която даже че има две секс сцени в този филм. Едната е с мъж, другата е с жена. Беше ми интересно да видя. Знаеш, и в вземете един спойлер, защото не може да имаме предаване, аз не съм ви дал спойлер, и тук в този има такъв лек секси момент с Пенелопи. Супер. Ма чак сега, преди да дадем думата на Зузи, ти не каза поне за House of Gucci, хареса ли ти или не ти хареса? House of Gucci. Какво да кажа? Този филм не е трагедия в никакъв случай. Сигурност не е добър филм. Бяха се постарали да ги развият тия герои, но според мен не бяха добре развити. И след като не бяха добре развити, можеха да съкратат малко от времетраенето на филма, без да загуби. Така, актьорски имаше чудесни неща. Джаред Лето, който обичам да го храна всеки питам път, за него. Беше добре, много беше добре. Акцентите им не ми бяха много на сърце. Леди Гага. Всички казват, че е топ. На мен не ми харесва в този филм, честно казано. Не е моята. Любопитна е историята. Любопитни са отношенията между тях. Разрива всъщност между тях аз не го усетих. Той ми дойде така изведнъж, само защото е видял някаква друга пача. Тъй, че времетраенето можеха да отделят малко време и за този разрив, който настъпи между тях. Цялостното ми усещане е за приятна, така любопитна, интересна история за Гучи, за стигането до това, че вече от една семейна малка компания, нали, остава без нито един от семейството. За наивността на Маурицио ми беше любопитно, за принципно желанието на някаква на жена по принцип, на точно тази конкретна героиня. Има и такива и мъже, които са от простолюдието недоволни от социалния си статус и са готови на абсолютно всичко да се домогнат до власт и пари. Голдигарите не сме свигнали, нали, да ги приемем като жени, но честно казвам, аз то нейния образ не го приемам като женски образ, като чисто човешки. Едно от нещата, които храних преди това, миналата седмица, пак в същия състав, може би бяхме, дето ви казах, че Леди Гага разправяше, нали, как това филм за жената и как понеже ни дават място в бизнеса и тя затова едва ли не е така, за мито, нали, как мъжете с власт газа всички ли жени елемент? Се позволяват. Не, нямаше, за мен нямаше никакъв начин такъв момент. Имаше само едно споменаване на Чичо Алдо, да, който това не е място за жени, след това клика, това не е място и за вас, и ако не бяха, щяхте да копате лайна в Тоскана и оставете тази работа за мене. Въобще не се занимавайте. Тоест, да, има тази дискриминация по отношение на всички, не само на жените. Интересни неща. Също така, последно, защото няма какво да влизам чак толкова в подробности. Този филм на мен щеше да ми хареса много повече, ако беше малко по-стегнат, защото определено натежава дължината. Не бих казал, че, нали, аз нямам проблеми с дълги филми, но понякога се усеща, че може да е по-кратък. Малко цикли, да. Това, но другото, което е, ако целият филм беше сатира, щеше да е перфектен. Значи подбора на музиката в началото, някакви симфонии, опери, модерни музики от 90-те, беше страхотно, създаваше настроение. Героите са... те, ще кажеш, че италианците по принцип са такива, over the top много, но със сигурност във филма ми работи като такъв тип сатира на цялото нещо.
И ако целият филм беше така, за мен щеше да е страхотен. Въпросът е, че той на моменти се опитваше да бъде сериозна драма и в моментите, в които се опитваше да бъде такава драма, поне на мен ми издишаха, не ми бяха достатъчно силни. С една от две отделни такива вметки, е тук това беше готино, да, това беше готино, нали, финала беше готино и развиваше отделни сцени, но принципно драматично, като драма този филм, за мен не е добър филм, като сатира е чудесен, меша ги двете неща, ако бяха решили да бъде или едното или другото, щеше да е по-добре. И ако беше по-кратък, щеше да е по-добре. Мисля, че Ридли е човек, който ще уважавам до края на света. Добри актьорски изпълнения. Ал Пачино прави някакъв италиански първите 3 минути, след това казва fuck it. Аз си карам Ал Пачино, няма да се занимавам да ви правя. Чарамжик от лъв. Да, много говорих. Зузи, кажи ти. Зузи, кажи ти, съгласна с Дринов или не. Значи аз за два филма, окей, аз мислих да не споменавам House of Gucci, но ми предстоят две участия да говоря за него. Бъди кратка, бъди кратка. Аз заставам почти за всичко, което каза Дринов. Аз възприемам този филм повече като сатира, той сеше като сатира в трейлера си и цялата театралност, която италианското, изобщо Италия носи, много красиви, много красива обстановка, великолепен актьорски състав. Джаред Лето определено е много ярък. Аз много харесах Адам Драйвер в тая роля, защото Адам Драйвер има една много любима реплика от Arrested Development, в която те са едно лудо семейство, както знаете, за тези, които са гледали сериала, и там има само един единствен нормален Майкъл, нали, в главната роля. И някой го беше питал защо той е толкова сериозен и той каза, когато всички около теб са луди, трябва да има поне един нормален, за да може да разбереш, че другите са луди. Та в случая с House of Gucci, единствения, който се държи все пак здраво стабил на земята, много по-обран, много по-студен, много по-близко до нормалността е образа на Маурицио Гучи, в случая Адам Драйвер. Адам Драйвер е чудесен, той го изобразява много добре визуално. Аз, за разлика от хората, с които го гледах, аз харесвам Леди Гага в тази роля. Аз не харесвам Леди Гага принципно. Намирам я за по-скоро неприятна. Като артист няма проблем с цялата тази пишност, но на екран, като актриса, тя не ми седи добре, не й вярвам. В A Star is Born ще си здрайвам червата. В нито един момент тя не ми хареса. Но тук тая цялата театралност на Патриция Реджани, защото аз съм чела историята на Патриция Реджани преди време, с писанието, в което работих, писахме за нея, когато казаха, че ще правят филм. И всъщност историята само на самото, на целия им брак, на наемането на убийците, на убийството, то е като, в смисъл, тя не е особено умна. Това си личи от нейни интервюта, тя е свободна, в момента може да гледа, тя ходи насам на там се оплаква по телевизията. Но в Патриция Реджани, за мен тя е един истински жив злодей. Злодей в истинския живот. Човек, който е нещо, което... тя иска да бъде нещо, което не е. И намира начините, за да се домогне от това нещо. Това е заложено във филма. От самото начало, от първия миг, в който тя вижда Маурицио Гучи, до финалния момент, в който тя вече е в съда и те ще осъждат на затвор за това, че не е убийци, да убият съпруга и бивш съпруг вече. Тя поддържа една арка на... Нали, тя е силен манипулатор, изключително жесток човек, грубиянин, гадниарка, която настройва едни хора един срещу друг, разцепва едно семейство. Да, от луди, но това няма никакво значение, да е семейство. И това са елементи, които ме ми харесаха. Това, което ми липсваше в този филм... Първо, дължината е брутална, 2 часа и половина, няма нужда толкова дължина в този филм, но това, което ме ми липсваше, това, което аз харесвам в Ридли Скот, независимо какво той прави, независимо дали говорим за Гладиатор, който е един от малкото исторически филми, които аз обожавам, или говорим за Екзодус, който не мога да трая. При Ридли Скот има едно такова усещане за епичност, едно такова усещане за почти апокалипсис в някакви моменти. Тук някакси то отсъстваше. Тук той толкова се концентрира върху това да ни разкаже някаква, да тъпче максимално много от биографията на една империя, на една модна империя. Филм обхваща един много дълъг период, над 20 години от, или над 10 години, извинявам се, от техния
живот, от това, което се случва, че някакси от това, което каза Дринов, има някакви сюжетни моменти, чисто драматургични, те визуално са прекрасни, актьорски са прекрасни, но чисто сюжетно, чисто драматургично те издишат просто. Те са неща, които ти си казваш, какво стана? В смисъл съм си прескочил някакъв момент и се озвал на друго място, в друго време. Да, същите хора са. И това си личи по промяната в образите, по промяната в техните отношения. Най-константният образ от самото начало до самия финал е образа на Джаред Лето. Джаред Лето определено се справя чудесно. Той, за разлика от останалите, не губи в нито един момент италианския си акцент. Той се придържа и така от един пик той следва един голям спад на неговия Пауло, който и в живия живот така свършва много трагично. Аз препоръчвам да се гледа House of Gucci. Смятам, че филма ще направи пари. Много се надявам, защото The Last Duel така не успя. Аз четох наскоро на Ридли Скотт някакво изказване, кой би бил виновен за провала в бокс офиса на Last Duel. Но смятам, че самото име на Гучи ще привлече хора и смятам, че актьорския състав и независимо дали някой харесва или не харесва Леди Гага, дали тя е лоша певица, добра певица или не знам си какво си. Както тя беше казала в едно свое интервю, аз съм рок звезда и тя е рок звезда, тя ще привлече страшно много хора в киносалона и аз бих заложила винаги на нея. Тя ще изкара, в смисъл ще направи част от парите на този филм, ще ги направи тя. В смисъл това, че тя участва, ще накара хората да отида да огледа. Аз много се кефа на Адам Драйвър и съм сигурна, че повечето хора, които харесват добри актьори, се кефят, но Леди Гага е най смисъл за младата аудитория, но от най-известните имена там. И отново казвам, Патриция Раджани, прочетете за нея, има кратки текстове за живота. Патриция Гучи. Това беше супер. Ай като господине, да викаш господине на професора, това... Той няма се обърне никой, трябва професор е да. Една луда, луда, нагла, мисре Джани, безобразна жена, безобразно създание. Тоест, вие и двамата ли препоръчвате филма да се гледа на кино? Еми да, в смисъл, това, което каза Дринов, музиката, която е смесица между оперета и тая тежест на италианската драма, дето вече си тя на живот и смърт, нали, като само сме в оперета. От друга страна имаш модерните 90-тарски парчета, които имат за цел да усмеят с лириките си, с така веселия си патос, някакви сцени, които се случват. Много театрално си има в този филм, той е сниман чудесно, има една пишност. Освен това, за така силно модните фенове, в смисъл феновете, които са фенове на модата и биха гледали това, за да гледат мода. Има една сцена почти към финала, когато вече Том Форд става главен дизайнер на Гучи и така вкарва Гучи от тая италианска кичозност, която те носят за мен, в един много по-консервативен стил. Той е дизайнер дълго време на марката, става известен благодарение на тях, съответно в последствие се отделя, но този елемент присъства. Това е едно много известно ревю от 90-те години, което може да намерите в Волк снимки, за сравните те са го изобразили по много достоверен начин. Аз съм фен, в смисъл съм лаик в това отношение, но имам много силен афинитет към модата, харесвам много Том Форд и това беше много, много ключов, много много приятно направен момент. Финалът е чудесен, това си говорихме. Така че House of Gucci си се гледа на кино, подгответе се за така дълъг филм. В смисъл, 2 часа и половина, в един момент започва задникът те боли big time. Така че... Аз ще ходя да го гледам тази вечер и то ще е късна прожекция към 10, така че мога си заспъвки. Да, хората ще свърши късно. И другия филм, който гледах и за който искам да кажа, ще бъда много кратка, може да прочетете повече за него, е любимия ми тюрлюгио вече от тази година, това е The French Dispatch. Уес Андерсън, след дълги години чакане на нов филм на Уес Андерсън, ние получаваме един истински тюрлюгио вече, съставен от къпкейкове и всякакви други неща, има котки включително. Уес Андерсън прави първа антология в своята кариера, от три отделни истории, почет към словото, почет към писането, почет към списанията. Аз имам лично отношение по тая тема, защото работя в списание, но освен това харесвам неговия стил, харесвам всичко от така съразмерните кадри през несъразмерния сюжет. Антологичен филм, в който не всички части са еднакво добре направени. Те не са еднакво добри, поне за мен като сюжет. На мен не съм интересен, но когато имаш антология, това е неизбежно. Аз бих гледала Уес Андерсън винаги и за мен всеки ден, в който Уес Андерсън има нов филм, е ден, в който може да се празнува киното.
и той го празнува. Това е визуален режисьор, режисьор, който мисли, в смисъл контрол фрик, режисьор, който мисли много добре в картина и в текст. Той контролира всичко от нещата, които се случват в неговите филми, през как ще изглеждат декорите и как ще са облечени персонажите, как те ще говорят и как ще се държат на екран, през това какво ще е написано и каква музика ще се пуска. Всичко минава през него. Той не оставя никой да импровизира. Има много любими истории, свързани с Уес Андерсън и колко всъщност шокиращо сериозен е той, когато разказва за филмите, които прави и нещата, които обича да прави. Той е изключително сериозен като говор, като поведение, което е странно, защото е много театрален, така много пище, много цветен и много някакси лековат на екран. Разбира се, много пластове. Освен това Лея Сейду, имаме гола, Тимати Шаламе го имаме гол, Тимастоинта гола. Така че, освен това натъпкани звездни актьори, анимация, игрално кино, с черно. Бе, сложил е всичко в тенджерата и каквото стане накрая, нали, ако ти хареса. Абсолютно, той наблъскал всичко, което хареса, така бъркал е, плеснал е, казал, това е. Или как беше? Твърляш по стената и каквото се залепи, викаш, това ти хареса. Той е истински Пикасо. Той, между другото, е голям работохолик. Аз четох, че той вече снима следващия си филм. Той не си го и времето е така по 3-4 години да го умува и да се чуе какво да прави. Той е една година почива. Той една година почива заради пандемията, човек, и според мен в момента е дърбак. Да, съм го гледал този филм от преди една година минимум. French Dispatch го бях гледал. Да. Тока той излезе, той може да направи 3 филма, брача, за това време. Да. И според мен ги прави. Това, че снима един, не означава, че не пише или не прави други два още поне. Добре, мисля, че това беше всичко от нас за днес. Отново, страшно много теми, много трейлери, много неща, които сме гледали. Вие гледали ли сте нещо от това, което обсъждахме? Споделете в коментарите, четете Операция Кино, както обикновено. Ето един шемлес плък и за Зузи, която написа ревю за French Dispatch и може да го прочетете на сайта на Операция Кино. Съответно, може да чуете и подкаста, и Тихо филма започва, и Киното, и Градът също така. И само да кажа, от новия епизод на Тихо филма започва, говорим за Уес Андерсън, той ще трябва да излезе скоро, аз съм много ентусиазиран. Е, това е. Взимаш пуханките и колко ти слушаш. Това е всичко от нас за днес. Ще се видим съвсем скоро отново на Кино. Чао, чао.